Балард не може да спитна. Уцелен 31. Дай ми патрони за помпа, дай ми патрони за помпа. Виж тук нека пада. Пази се за базука, пази се за базука, че ти не бия стената. О, мерси за фоловчетата. Отгоре на нас има хора между другото. Не знам дали знаеш. А, зона сме. Зона сме. High ground. Тучи ги, тучи ги, тучи ги. Ай, кор скрил, да знаеш. Оп, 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 не едно е, не едно е. Нок, нок. Приятел му, what? Цела го и не му взимам демич. Приятел му, отгоре има хора. Апекс е, внимавай. На тебе има хора, Апекс е. Дай ми патрони за сот, рефъл, бързо, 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 бързо. Уцелен два пъти. До 18. Дай ми, над нас, над нас. Много са нахавени всичките, брат. Какво ми изключи микрофона ли? Абе, ти съм нещо, като трудно се вкара в бърлиск. Чуваш ли, мае? Чуваш ли, мае? Не си чувам играта между другото. Да бе,